Ерика, той ще днеска идва втори епизод на Brawl Stars. Да, просто чекаме старт и да започваме, че някой да говорим. Вся хора. Много е бита. Как да е? Майк са тук. Та сега си пусна снимки, ще бъде много много. Не. Ще го страх. Ей, пак. Какво е това? Какво е това? Че да. Не. Ще го изстреля назад. А там има някакъв... Аз познах. Мислиш си, че е дарил, то не съм надарил. Просто да има някакъв био. А не. Ето е, ето е! Добре, ще съм аз. Може някакъв. Взема някакъв други герой, че той ме забил, пък не е хубав. Джунт, да, на майка. Да, също му сух, това е чест. Добре. Само не дарил. Как не бих това? Няма игра с Dynamic. Сколт. То по-хубав. Dynamic. Дай по-добре их и Маринч, пък това Dynamic няма. И там има колд. Йо. Ай, да към сега. Ах, да взема това. По-скоро той ме... Тук имаме три колда. Не. Пазим се. Там ще стана напечено. Та би ви мога да отпълна далече. О, аз съм отпечлещил се. Не, ще умре. Няма, тя умра. Тя да тук. Не, не е до тук. До къде е тук? Сега ще видим къде ще излезне. Ето, тук е серия. Ето я. Ето. Няма къде да бъде. Няма се откажа. Да, бе, той. Той дори да не се откаже, няма да са нещо. Беше 7, аз с 5. Ей, ако се накупим, е 18 ръвък. Так ми се взема често. Чучо му дели допълнително и други. Може да се съм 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 да се
starost schon mal probiert. Ja, prega. Só me dói. Eu tô. Não, Astuka se, ja. Posta, korošo prilazim na put. Šutki, pa šta ne posta skučan, ko sedi sam. Ovo je bolje slabija. Mi to nije niko. A, eto, beja, beja, neka beja ima tam. Može da ubija. Sa stunta, kak ti se sidi? Samo to, samo. Добре, още 4 минути остатък ще почнем да игра. Между другото, на нито и на другото имаме 2 стар пауъра. Ще игра с Дарио. Колко кой има? Не, съм нашия ранг. Става. Убихме се заедно. Добре, поне 6-то място, не 7. Как? Да, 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 6-то място. 8, че се четвърм често. Да, нищо не интересно, защото скоро ми се падна спадък. Думаю, ще някакво дъл ми се падна. Ще за поя... Ще за яко. Колкото нищо да ми се пада. Ай, говори. Тоа за първи път го виждам, кога викаме да бъде. Ще не се скрива някъде преди от мене. Чакай. Ще бегам. Се чупа, колкото можахме да направя направих. Те, те! Не се да блакна. Ама тук бъде, защо още га? Аз съм за да се взема често с него. Ами, ще мине героя. Ще игра с Шери. С другото всички си мислят, че тя не е слаба герой, но тя е някъде, може да се каже, че е една от най-силните. Може да се каже. Не е една от най-силните, но може да се каже, че е една от нея. Ето към е друго Шери. Това са най-стария скин. Аз го нямам този скин, защото игра добра остава. Това ще бъде всичко от мен. Надявам се, харесва. Ако така харесвайте, абонирайте се.